Тези 960 грешки, които се увеличават постоянно, са на хард диск. От ето този PlayStation 4, за който клиентите твърдят, че при всяко включване, за да играят, трябва да си създават нов акаунт, за да могат да си ползват конзолата, отделно и за почистване. Ние видяхме вече проблема с хард диска, както видяхте. Даже в момента го виждам, тук вече има 970 грешки, а беше едва на 18%. Той има още кусур проценти да минават до 100. Това са още поне 200-300 гигабайта хард диск. Представям си какво ще бъде. Така че давайте сега да сложим нов хард диск, да инсталираме операционна система и след това го почистваме. Така, ето. Сега качваме новият софтуер на PlayStation на новият му диск. Така, вече операционната система инсталира. Може да чуете как се му бучи този PlayStation, така че сега е време и да го почистваме. Мало шуми, ето виждате, само един капак махаме и виждате колко много прах има и надолу по перката дори. И по другия капак положението не е никак по-различно. Ето и положението вътре какво е. Много прах. Адски много прах, прекалено много прах. Ето тук мога да видите и термопастата, че е леш. Отделно и подложките също, както виждате, са леш, така че сега ще оправя всичко. Вече имаме новата термопаста и новите термоподложки вече. Ето го вече PlayStation, готов, работещ, почистен, свеж. Ето може да видите. Всичко е наред с него, така че ако искате да почистим вашия PlayStation, да оправим дрифта на вашия джойстик или пък да помогнете с нещо друго, пишете на лист съобщение или елате място в град Перник.